Давам думата на Жаклин Толева, политическа партия Български демократически форум. Уважаеми дами и господа, аз ще направя само 2 или 3 щриха. Това, което накара Българския демократически форум да сътрудничи на тази идея за създаване на коалиция Десните. Ще ви призная, че когато започнахме с колегите да говорим дали бихме могли да ходим заедно един път за в бъдеще, ние не просто дефинирахме, че ценностите ни са общи и че целта ни е една. Ние дефинирахме тази цел и я дефинирахме така: съществуването на България като демократична, правова, справедлива, национално силна държава в обединена Европа, с държавно управление, фокусирано върху достойното битие на човека, свободата и развитието на личността и благоденствието на обществото. Като председател на Българския демократически форум, една партия, която определено има характеристиката на родолюбива и национално отговорна политическа сила, която винаги е държала България да бъде достоен субект на политическата, историческата и културна сцена в Европа, като председател на Български демократически форум, аз искам тук да изкажа дълбоката си благодарност към партньорите, с които днес вече сме заедно, за това, че ние, формулирайки тази цел, успяхме да надскочим политическото говорене. И всъщност проявихме едно наистина държавническо мислене, едно осъзнаване за това, че имаме национална кауза, имаме национални интереси, имаме един национален идеал, ако щете, който всички днес тук, десните, виждаме осъществим в Обединена Европа. Имаме дефиниция, че националният интерес днес е достойното битие на гражданина. И затова искам да изкажа тази благодарност на колегите, че наистина всички проявихме това държавническо мислене. Защото съм убедена, че в този случай ние ще бъдем абсолютно категорични в отстояването на политиките, които България ще води, и ще бъдем безкомпромисни в опитите на великоимперските интереси да преориентират, например, България от Европейския съюз към Евразийския съюз или други интереси. Отново ви благодаря, господа. Това е някакси единия щрих, който държах да подчертая, защото смело можем да кажем, че в България днес вече има политически субект, който можем да наречем национално-патриотични десни сили. Втория щрих е до толкова, доколкото можем наистина да се наричаме или да претендираме да бъдем десни. Да, това е абсолютно категорично и безсъмнено. Първо, от една страна, защото ние биографично сме свързани с дясното, от друга страна, защото ние професионално и като опит, една част от седящите дори тук на масата са показали, че могат да правят много сериозни реформи, а реформите, нека да си дадем сметка, че са просто инструмент. Инструмент на решенията, които се вземат, а решенията са леви, центристки или десни. По-важното, когато говорим за дясното, е, че ние сме убедени, че поставяме началото на едно единодействие на десницата, водени от това, че водени от бъдещето, обединени от бъдещето, от идеята за бъдещето, а не от идеята за миналото. Ние в никакъв случай не отричаме, напротив, гордеем се с всички постижения, които направи десницата в управленията си в миналите години, но особено важно е да подчертаем, че днес нашата десница е тази, която не води спорове, защото намира решения, която не търси виновни, точно защото намира решения, която няма нужда от оправдания, точно защото намира решения. Решения за бъдещето. Защото знаем, че сме надскочили и теснопартийните си интереси, и личните интереси в името на това обществено благо, за което цитирах още в самото начало. Разбира се, вие ще прочетете по-нататък в нашите програмни документи и ще намерите характеристиките на дясното. Те безспорно са свързани с това, че искаме да дадем възможност на предприемчивите, на свободолюбивите, на тези, които с воля, с труд, с таланта си, с усилията си могат да генерират обществено богатство.
на държавата. Но това са детайли, които ние ще имаме възможност в последствие, в редица пресконференции и в нашите документи да представяме пред вас. И третия штрих, който също е свързан с идеята за дясното, защото ние се казваме десните, и е не само нашата национална отговорност, но и огромната ни отговорност и желание да се солидаризираме с десномислещите хора в България, онези, които не намират истинското си представителство днес в политически субекти, които или се колебаят за кого да гласуват, или изобщо не излизат да гласуват, знаете статистиката, или дори нещо по-ужасно, онези, които изпадат в нихилизъм, национален нихилизъм, просто защото са свалили доверието си от политическата класа. Затова ние имаме отговорността да претендираме, че можем да бъдем представители на всички онези стотици хиляди, които имаха в началото на промените мечтата за една по-добра, по-различна, свободна България. И ще ми позволите да завърша, може би с една аналогия историческа. Имаше един президент американски, който в Берлин, на стената, берлинската, която беше символа на желязната завеса, каза точно в знак на солидарност с всичките поробени от комунистическия режим държави и особено с Източна Европа, каза: аз съм берлинчанин. Със същата отговорност ние днес заявяваме нашата солидарност с десномислещите хора на България, като казваме: ние сме десни. Благодаря ви.